Здравейте от Code Fashion TV и мен Златина Иванова. Намираме се в хотел Монтесито, където предстои да видим прецедент в историята на конкурсите за красота. Днес ще се насладим не само на конкурса Леди България, но ще видим и кои са победителите в конкурса Мисис Баба и Мистър Дядо. Гледайте! Мариана Маринова, организатор на събитието. Здравей! Днес ще видим цял конкурс, но ще видим и три награждавания. Ще ми разкажеш ли малко повече за това? Един конкурс и половина, както се казва. Ами няколко пъти вече отлагахме събитията заради ситуацията в България, не само в България, по света. Не можеше да се правят събития. А днес имам възможността да видим най-накрая Леди България и Мисис Баба и за първи път Мистър Дядо. Това ще бъде изненадата на вечерта за всички. Между другото, момичетата не знаят за този конкурс. Тоест, момичетата, които участват в Леди България, не знаят за тази изненада. Така че за тях ще бъде, надявам се, приятна изненада. Какво да ти кажа още за конкурса? Това беше изненада и за нас, особено за Мистър Дядо. Имаше ли много господа, които искат да участват? Всяко начало е трудно, но имаше господа, които искаха да участват. Знаеш, че конкурса Мисис Баба и за първи път Мистър Дядо ще се проведе на 21 януари, както по традиция винаги го правим. Не успяхме, отлагахме го два или три пъти и в края на краищата решихме чрез интернет гласуване да отсееме няколко финалиста, които допълнително гласувахме за тях и всъщност тази вечер ще видите само победителите. Малко смелост им трябва на българските мъже, честно казано. За разлика от жените, които в началото така тръгнаха доста нахакано към тази идея, мъжете са малко по-обрани, да кажем, но вярвам, че след изборът ни за първи Мистър Дядо, следващите ще бъдат много по-така отворени към тази идея. А в световен мащаб има ли конкурси за Мистър Дядо? Аз да ти кажа честно, не знам. Не сме го търсили някъде в Google, нали, дали го има, дали го няма, защото това беше идея на Меги да направи такъв конкурс. И аз влизам в нейните идеи винаги с цялото сърце и с така добра воля, защото ние се подкрепяме и работим с нея толкова години заедно, че няма как. А да се върнем и на конкурса Леди България. Колко са претендентките, които ще видим? В колко кръга ще бъде ли както по традиция го правите? Да, Леди България тази година ще бъде както всяка друга година. Ще го правим в три кръга с официални дрехи, финалния кръг в началото с едни коктейлни рокли в представенето им и тази година в спортни облекла. Имаме идея през годината да разработим темата за здравословни начин на живот и здравословното хранене и се надявам марката, която ни подкрепи тази вечер, да продължава да ни подкрепя в това да развиваме каузата си заедно с конкурса Леди България. Освен това, Леди България тази вечер представя, подкрепя и талантливите деца на България. Ние ще събираме средства за тази асоциация за талантливите деца. Така че имаме две каузи, благородни и красиви също така. Участничките са 10 бяха финалистките, но днес, за съжаление, едно от момичетата от Варна ни се обади и каза, че няма да може да се включи в конкурса, тъй като майка ѝ е с усложнено здравословно състояние, за което много съжалявам и се надявам всичко да бъде наред. Така че сега имаме 9 момичета. Добре, оставяме те, тъй като виждаме приготовленията, текат с всичка сила. Желам успех както на теб, така и на Меги, на всички участнички. Благодаря ви много. Успехи на вас. Благодаря. До мен е Капка Амзина, първата Мисис Баба на България. Здравейте! Здравейте, добре дошли! Когато организирате тези церемонии, връщате ли се така емоционално във вашето пътешествие като първата Мисис Баба? Разбира се, това е една много красива и радостна емоция за мен, която винаги ме връща в далечната вече 2010 година, когато за първи път се проведе конкурса Мисис Баба. Ето, че вече 12-та година подред сме в Монтесито, едно прекрасно място, където тази година обаче за първи път ще изберем и Мистър Дядо. Това е интересното. Да, голяма изненада беше и за нас. Вие сте в ролята на жури този път. Трудно ли беше да изберете Мисис Баба и Мистър Дядо? Трудно, винаги е трудно.
В смисъл такъв, че винаги искаме да обхванем колкото се може повече хора. Но в тези нестандартни времена стана още по-сложно. Затова прибегнахме тази година основно като пресявка до документите, които по интернет подадаха желаещите. И в крайна сметка направихме с пресятите кандидати по едно интервю, докато вземем вече окончателното решение. Какво ще пожелаете да се случи от тук насетне на победителите? Днес ще излучим не един, а няколко. Първо ще им пожелая да са живи и здрави. Второ ще пожелая на всички ни да можем да се събираме и да празнуваме красотата, да празнуваме радостта, да покажем това, че бабите не са това, което бяха, че бабите са едни вече съвсем така съвременни, готови не само да се радват и да се грижат за внучетата си, а да продължат по най-приятния за тях начин живота си. Така че аз ще пожелая на всички да бъдат себе си, да не се притесняват да покажат най-доброто от себе си, за да може всички заедно да продължим този красив танц на живота. Благодаря ви за това интервю. С нетърпение очакваме да видим какво сте ни подготвили. Yes. Водещи на церемонията днес са Ники Сотиров и Елизабет Методиева. Здравейте! Как се чувствате? Върнахме се вече към събитията и бързаме с конкурсите за красота. Днес ни изненадахте с един конкурс и няколко награждавания. Много съм щастлив винаги, когато работи с Бети Методиева. Страхотен професионалист, радост и голям импровизатор. Аз много мразя да работя по сценария. Трябва нещата да се получават органично, естествено. Винаги ще участваме с Бети при Меги Савова. Смятам, че това е един от най-емблематичните естети в България. И нейните събития се превръщат в някакъв моден култ, което много ме радва. Първо, аз също искам да кажа, че за мен е чест да работя за втора поредна година с Ники, защото аз му се възхищавам от много години на всичко, което прави. Наистина беше като една сбъдната моя детска мечта да съм с него и сега вече за втори път. Относно конкурса, за мен има много сантиментална стойност, защото аз все пак съм носителка на титлата Леди България през 2016. Така че се надявам тази година да изберем достойно момиче, което да ни представи достойно и пред света. За Меги няма какво да кажа. Обичам си я много. Благодаря ви, с нетърпение очакваме церемонията. Успех! Успех и на вас, благодаря! Вашите искрени аплодисменти за Елизабет Методиева.
И така, първата подгласничка на Мисис Баба 2021 е Румяна Карапетрова. До мен е Мисис Баба 2021 Диана Петрова. Здравейте, поздравления! Как се чувствате след като сте с тази корона и тази титла? Чувствам се страхотно. Това за мен е най-ценната титла. Това за мен е като ранг, като пагони на рамената. И супер отговорност. Тази корона е много, много тежка и много важна, защото децата са нашата протегната ръка в бъдещето и за мен това е страхотна отговорност. И особено каузата и мисията, която ни е поставена за тази година, да помагаме на децата с талант, ще направя всичко възможно тези деца, талантите им да станат известни извън страната, извън България. Желая ви успехи в тези начинания. Благодаря. До мен е Иво Данев, първият мистър дядо на България. Здравейте, поздравления! Как се чувствате? Очаквахте ли такава изненада? Абсолютно, още не мога да... Изненадан съм наистина. Да, бях номиниран, но чакме да ме титулуват с мистър дядо. Аз съм си дядо на моята внучка и за мен това наистина е изключителна титла, да съм дядо на моята внучка. Но да съм мистър дядо, не знам, още не мога да го асимилирам. Това се едно да попита някой, който е спечелил няколко милиона, да го питате какво ще прави с парите, както задават повечето водещи, това е неадекватен въпрос. Още не мога да кажа нищо, но разбира се, ще се старая да бъда полезен. Тук имаме кауза за деца таланти. Аз мисля, че ще бъда полезен за деца таланти, за насърчаване, за по някакъв начин за реализация, така че това мисля, че мога да бъда полезен. Това е чудесно, а тук около нас има толкова много красиви жени. Днес имаме Мисис Баба, имаме и Леди България. Какви са вашите пожелания към тези толкова много наброй красиви дами? Ами, за малото момиче пред нея е живота. Да си избъдва мечтите, да бъде добротворец, да бъде благодарна за това, което се случва в живота. На Мис Баба да бъде все толкова прекрасна, тя е изключителна наистина. Въпреки че жена ми е тук и моята баба е тук, аз не се притеснявам да изразя възхищението си към новата Мис Баба. Сега сигурно е горда, че е съпруга на мистър дядо на България. Да, още не може да повярва и тя, но тя каза: най-щастлива ще е Алина, нашата внучка. Тя е втори клас и утре, като разбере, ще бъде наистина интересно, защото общото не очаквах. Наистина. Благодаря ви и желаем ви успех като първият дядо на благодаря, България. Благодаря много. Благодаря подобно на вас.
благодарност на човека с голямото сърце, Меги Савова, къде е? Някъде. Някъде се намира. Картините са тук, за които каза Ники, но сега ще чуете нашите невероятно талантливи деца. Ники ще ги представи или аз да ги представя? Както искам. Това са Ивайла Мацина и Елица Узунова, двете са по 11 години и са наистина уникални, уникални деца. Новата леди България, Александрина Йорданова, а вие гледате Коп Фешън. Леди България 2021 година е Алекс Йорданова. Здравей, поздравления! Кажи ми, как се чувстваш като носителка на този приз и на тази титла? Много благодаря, изключително съм радостна, че избраха именно мен и много съм развълнувана, колкото и да е банално факт. В телевизия Код Хелт ТВ ще си имаме коронована водеща. Как се чувстваш в тази роля? Беше много приятно. Момичетата бяха много позитивни. Събитието протече много-много хубаво. Мисля, че всички имахме нужда от нещо толкова красиво след пандемията. От тук на сетне какво ти предстои? От тук на сетне възнамерявам да презентирам моите проекти, свързани с школа по етикета Елин. И едновременно с това да нося короната и да презентирам Леди България, където е необходимо, може би, извън България. И да не пропускаме ефира на Код Хелт ТВ. Разбира се, той не е за пропускане. Здравейте, казвам се Станимира Йоцова, вие гледате Код Фешън ТВ. До мен е Леди България, Станимира Йоцова, втора подгласничка на конкурса. Здравей и поздравления! Имаш корона, имаш си и различни ленти, тъй като ти спечели специални награди. Кажи ми, какво означава това за теб? За мен това е една гордост. Мисля, че това ще ми отвори много врати към светът на модата като цяло и съм много щастлива, за което. Здравейте, аз съм Светослава Апостолова. Вие гледате Код Фешън ТВ. Още една коронована красавица, Светослава Апостолова, Леди България Уърлд. Здравей и поздравления! Какво ще е първото нещо, което ще направиш като една отречена с такъв приз? Първото нещо, което ще направя е да си развия бизнеса и, разбира се, да правя благотворителност. Това, което съм искала винаги да правя, така ще бъдат доволни и двете страни.
така аз, тъй като се занимавам с козметика, сега развивам своя собствена линия. Така по този начин аз ще помогна на повече жени да станат красиви и да запазят красотата си, младостта си и в същото време ще направя дечицата от домовете за деца без родители, ще ги направя щастливи, ще мога да им дара малко радост, като им подаря неща от първа необходимост. Желаем ти късмет по този път! Много ви благодаря. За мен наистина беше чест, голямо удоволствие, много голямо предизвикателство този конкурс. Много съм щастлива, че спечелих тази титла. И така, пожелавам много успех на всички участнички и на всички победителки в конкурса. Благодаря ти! Здравейте, аз съм Кристан Драгоманска и вие гледате Code Fashion TV. Още една носителка на титлата Lady България, която тук е до мен отличена и разбира се с много ленти специални награди. Кристин Драгоманска, здравей, поздравления! Кажи ми от тук насетне какво искаш да ти се случи и как се реши на тази стъпка да участваш в този конкурс? Ами тази година съм абитуриентка и исках да си го направя като личен подарък и просто се записах на този конкурс, просто да се запозная с нови хора, защото тази година завършвам в Пазарджик езикова гимназия и от тук нататък ми предстои да живея в София и просто исках да навържа контакти, за да имам познати, на които да разчитам и така. Със сигурност участието си в този конкурс ще успееш да натрупаш много познати и влизането ти в София да бъде постоянно с много-много приятелства. Желаем ти късмет! Благодаря и на вас!